Значи хората клип 6 за порногифчетата. Значи забелязвам, че повечето момичета започнаха да ги постват. И значи как така ще ревеш за сериозна връзка и да искаш някой момче, дето иска, нали, не искаш да е с тебе само заради едното, заради единия секс и да те цени някакви такива и също време да си ползваш някакви такива извращения, човек. Не мога да... Значи това е Фейсбук, не е порнбук. Всичките да си постват някакви статуси, гифове. Не знам. Особено по това момиче, да качи то порноклипа. Един човек, който се уважава, да знам, не би го направил. Явно за харесване човек вече какво ли не се прави. Не си плоскаш яйца на главата, не си маеш лицето с лютеница, шоколад и такива някакви храни. Просто за някакви харесвания е готова да качи някакъв порноклип. Просто не знам. А те момичета, дето не реват постоянно за сериозни връзки, малко се стегнете. Не може да си на 11 и да твърдиш, че обичаш някой.